защо европейският производител на картофи получава огромна субсидия, а на българския производител му е забранено да получава такава субсидия. И тогава вече, веднага сега в момента имаме изкривяване. И какво се случва? Европеецът си вдига производството, защото вноса от Европа идва за България. В момента в Европа 10 евроцента струват картофите, а съответно българските производители умират. Те нямат все по-малко и по-малко. И това искам да го питам, за какво е, като сме равни, да бъдем равни. Да не бъдем... Европа да изчезне България, край, точка. За съжаление, Йо ще излезе прав. Ама няма защото... да се молиш на той е мафиот. Това е голямото съжаление. Този взема 100 000 лева заплата. Ето, един пример дам. Само картофите. Европеецът получава на декар примерно 200 евро, а българският производител не получава нищо. И той българският производител, каквото и да работи, той ще бъде на загуба. Представете ли си в момента картофите?